Здравейте, пимпари! Искам да ви представя най-новото ни предложение за геймари на цена 1900 лева. Успяхме да направим една сериозна машинка, базирана на AM5 платформата на AMD. Ето и какви са частите. Тук имаме MSI дъно Pro B650S с Wi-Fi. Процесорът е Ryzen 5 7500F, 6 ядра, 12 мишки до 5 ГГц буст. Видеокартата е Sapphire RX 7600 Pulse Gaming OC с 8 ГБ. Паметта е Corsair Vengeance 2x16 на 5600 мегатрансфера. Дискът е Kingston NV2 1 ТБ. Това е Gen 4 NVMe. Захранването е Deepcool 750 W Gold. Кутията е този аквариум на Game Max Infinity в черно. Охлаждането е добре познатия Arctic Freezer 36 с RGB в черно, като имаме добавени и 3 допълнителни вентилатора на Thermalright RGB вентилатори за по-добра визия на този аквариум. Както казах, цената е само 1900 лева. Ако искате да го поръчате, ако имате въпроси, ако искате да подменим някой компонент от тази конфигурация, можете да ни пишете съобщение или да влезете в нашия уебсайт pimpmypc.tech.